Студиото вече е адвокат Петър Славов. Здравейте. Здравейте. За вас ще си говорим за промените в Конституцията. От вчера вече неясните очертания придобиха някаква форма. Имаме представа какво горе-долу ще се случи. Дайте да се опитаме да ги обсъдим точка по точка. Най-важните неща. Започваме с промените в състава, в, как да кажем, разделянето на ВСС на две колеги и ограничаване на властта на главния прокурор. Вие разбрахте ли нещо от вчерашните обяснения? Има ли повече подробности? Нещо ново видяхте ли? Аз ще се опитам да започна с добрата новина, че най-после имаме в писмена форма проект на тези предложения. Тъй като от месеци наред се говореше за тях, чувахме всякакви възможни варианти, но черно на бяло нещо написано, което да е годно да бъде внесено в Народното събрание, нямаше. Така че за мен това е добрата новина, че най-после има проект, по който може вече наистина да се води така нареченото обществено обсъждане и силно се надявам това, което ще бъде изговорено в рамките на тази седмица. Вече започнаха коментарите от уважавани конституционалисти, които сочат слабости на проекта, да бъде взето предвид и той да не бъде внесен в същия вид, в който го виждаме сега. Защото очевидно има доста слабости там. Като почнете от чисто редакционните, например, на едно място ми направи впечатление, че се говори за процедурата, се записва в закон. Това не е начинът, по който Конституцията регламентира и дава уредбата на този ред. Говори се, че реда се посочва в закон. Това е обикновено терминологията, която използва действащата конституция. Тоест имате различен език, най-малкото, или начин на използване на изразни средства, което не бива да се допуска в един, на практика, нормативен акт, който трябва да, така да върви хомогенно и единно. Така че, ако искате наистина да почнем точка по точка, безспорно, може би най-важното са промените в съдебната власт, но аз към тях бих добавил и при разглеждането на някакви правомощия на президент. Ще стигнем там. Дайте първо да говорим с съдебната система, после ще влезем и в правомощия на президента и за и така наречен институт на служебното правителство. Първо, добра идея ли е разделянето на Висшия съдебен съвет на две колеги? Има промени при начина функциониране на бъдещата съдийска колегия? До голяма степен такъв беше опит още в 40-тото народно събрание, което направихме и в които промени аз съм участвал тогава. За съжаление, тогава те не бяха финализирани. Помните тогава блокирането на практика на реалното разделение и разпределението на квотите от между съдийската и прокурорската колегия по начин, по който не беше добър и който на практика не беше в защита на обществени интереси и на независимостта на съда. Това в момента се прави опит да бъде коригирано, дори да се отиде една крачка по-напред, като наистина се даде още по-голяма независимост на съдиите, а прокуратурата да бъде направена по-отчетна. Проблемите, които аз тук виждам, като безспорно, като положително трябва да се отчете опита за ограничаване на безконтролната власт на главния прокурор, включително разписването и в Конституцията на механизма, така да се каже, за неговото разследване при евентуално извършени престъпления. Но проблема, който го виждаме в момента и на законово ниво е, нали видях този ден, даже за втори път прокурорската колегия каза, ми ние тук ще отложим решението за преназначаването на разследващия съдия, който трябва да стане прокурор, и така те могат до безкрай да го отлагат. Тук, за съжаление, също не виждаме императивна норма, която да ги задължава да направят подобно преназначаване на съдия като прокурор, който евентуално да почне да разследва главния прокурор или неговите заместници. Тоест, хубаво е да помислят носителите, евентуално мога да им подскажа нещо подобно от в момента действащата разпоредба по отношение на президента, как той само веднъж може да откаже да назначи, примерно, главния прокурор по предложение на Висшия съдебен съвет, втори път е длъжен да го назначи. Тоест, тук трябва да има нещо подобно, което императивно да задължава прокурорската колегия да направи това преназначение. И това да е ясно. Вчера чух, че се готви промяна на статута на служебното правителство. Само че тая промяна май си отива към премахване на служебното правителство. Вие какво разбрахте? Много интересно го формулирахте. Ами, и аз това се замислям, ако примерно се направи промяна и се каже отутре, да кажем, Министерски съвет няма да се избира от Народното събрание, ще се назначава от президента. Това какво значи? Има ли Министерски съвет? Имаме. Ама промяна имаме ли? И промяна имаме. И то доста съществено. Тоест, тук в момента какво се казва? Остава да се наименова нещо служебно правителство, но реално това е всъщност правителството в оставка, което ще продължи да работи като правителство в оставка, наименовано вече служебно правителство, и то ще ни проведе изборите. Да, някакъв политически трик ли е? Хем да запазим името служебно правителство, да не прекаляваме с промените, да не шокираме хората. Вероятно се търси подобен ефект. Знаете, колизията с президента е ясна, предстои. Знаете ли, това е големия проблем, че силните политици на деня често разсъждават в контекста на конфликта, примерно, който имаме в момента с Радев, а до преди колко година, година и половина, същите бяха на колене пред президентството и викаха: с вас сме, господин президент. И тогава той беше добрия герой и дайте да му дадем още правомощия. Сега обаче дайте да ги отнемаме. Тоест,
подобен начин на мислене, който е тясно партиен, в един момент, между другото, се обръща винаги срещу именно същите тия тесни партийци, нали? И, както са казали хората, с вашите камъни по вашата глава. Тоест, трябва да престанат политиците, силните на деня политици, да мислят по начин, по който ги устройват тях лично в конкретния исторически момент, а да се опитат да мислят наистина в контекста на действие... Особено, що се върши на Конституцията. Точно така, на действие на 10, 15, 20, 30 години напред във времето, както между 30 и повече години тази Конституция вижда, че работи при всичките и недостатъци, които безспорно имат нужда от промени, но не и по подобен начин. И това, което аз допускаме, а почти сигурно е, че тези конституционни промени ще се озвъдва в Конституционния съд. Вносителите, ако така остават проекта си, рискуват, може би, да имат поне 3 или 4 от тях обявени за противоконституционни, което ще бъде безпрецедентно в най-новата ни история. Така че наистина се надявам да се вслушат в това, което им казват водещи конституционалисти. И още един пример ще дам, за да ме разберат и зрителите по-добре. Предполагам, всички сме чели Байганю прави избори. Помните ли? Mm-hmm. Помните ли това хубаво произведение на Алеко Константинов? Значи то е писано още по времето на цар Фердинанд и много добре описано как тогава са се правили избори и как като контролираш околийския началник, разбира и МВР, накрая опозицията останала с пръст в устата, била е набита на последното там мероприятие, което са правили предизборно, и действащите управляващи спечели изборите за пореден път. Така, ако мога да го перефразирам, нали, на по-модерен език. В момента, запазвайки като служебно правителство, всъщност действащото правителство в оставка, аз веднага бих реферирал, примерно, много хора си спомнят събитията от 96-7 година с Жан Виденов. Помните, тогава бяхме практически пред гражданска война. Със сигурност има достатъчно исторически бележки, архивни кадри могат да ги изгледат, за да си припомнят какво се е случило. Тоест тогава хората не просто не искаха управление на БСП, а те персонализираха с този кабинет, тогава ръководен от Жан Виденов, всичките незгоди, които се бяха случили. Фалити на банки, хиперинфлация, всички тези проблеми. Тоест те персонално не приемаха и беше абсолютно немислимо това правителство да остане. То подаде оставка тогава. И само се замислете, ако трябваше то в тази хипотеза да ви проведе след това изборите, до какво щеше да доведе това? Ми то наистина можеше да се стигне до гражданска война тогава, ако наистина това беше. И подобен пример и сега може много по-пресен да изведете 2021 година кабинета Борисов 3, подавайки оставка, като изкара редовния си мандат, той проведе първите избори тогава, нали си спомняте? Така, още да. Преди да дойде реално промяната, но с многото заявки, че трябва промяна, трябва изчегъртване и така нататък. Също, ако нямаше служебни кабинети, ние нямаше най-вероятно да имаме на политически набускан в момента хора като Асен Василев, като Кирил Петков, въобще цялата и много партия. Това е персоналното измерение на това, въобще не го обсъждам. Него, че звездите на някои хора изгряха именно като служебни министри. Опитвам се да кажа, че ако както първите избори бяха проведени тогава от практически правителството в оставка редовното на Бойко Борисов, и ГЕРБ спечели тези избори, не спомняте. Независимо от големите очаквания за промяна, ГЕРБ ги спечели. Не коментирам как се случва и какво се случва, но ги спечели. И едва следващите вече, което бяха проведени при едно служебно правителство, което започна разследване, започнаха да излизат разни неща за автомагистрали, за инхаузите, за цялото това безхаберно харчене на пари, това, което Сметната палата и тогашния председател извади, всички го видяхме и се хванахме за главите, нали? Да не продължавам да изборям всичките подвизи. Едва тогава обществото разбра реално какво се е случвало в рамките на това управление и се проведаха избори наистина не от същите тези хора, които на практика са упреквани за тези прегрешения. Разбирате ли? Затова казвам, че наистина е неразумно само заради враждата, която са си създали в момента с Радев, по този начин да разсъждават, защото по този начин, за съжаление, се дава възможност да не дава Господ да имаме пак едно авторитарно управление, което така може да си продължи обаче повече от 10-12 години този път. Имаме една промяна, готвена на общинско ниво, мандатност на кметовете. Целта била да се премахне феодализацията. Сега не знам това дали е някаква логична стъпка, при положение, че да речем, що да няма тогава мандатност и на депутатските мандати. Хубав въпрос задавате. Конкретният текст, който се предлага, на практика означава, че веднага не може да бъде преизбран въпросния кмет, но ако той направи пауза, това не пречи отново да бъде избран за кмет и после пак преизбран. Така е формулирано. За разлика от други текстове в проекта, касаещи примерно... Ще получи малко тип Руската федерация и начина, по който Путин веднага, става за 78-ми път. Всички се сещаме за това как Медведев пази известно време стола на Путин и после той се върна, нали, на бял кон и стигнахме, за съжаление, до всичките тези тъжни събития сега покрай войната в Украина. Има ли нещо общо, идеята за тази промяна с предстоящите местни избори? Тоест, може ли проектът за конституция да бъде приет до тогава или по-скоро ще важи за следващи местни избори?
Трудно ми е да си представя как ще бъде прият до местните избори. Да не кажа, че е невъзможно, но изключително малко вероятно, защото действащата конституция казва, че внесения проект може да почне по него да се работи не по-рано от един месец след неговото внасяне. Тук обаче има една особеност, която много хора не знаят, а тя е, че когато Народното събрание е във ваканция, тези срокове натекат. Така че месец август го пишете ваканционен за ваканцуване на депутатите и го изключете от сметката. Тоест, ако сега края на юли бъде внесен проекта, това означава, че от септември на практика ще почне да тече този едномесечен срок. Най-рано началото на октомври той ще може да влезе в комисии да се разглежда в пленарна зала на първо гласуване и оттам вече ви се завърти цялата процедура. Тоест, ако изборите са края на октомври, дори да съберат 3/4 мнозинство, т.е. от 180 народни представители, пак практически е невъзможно до края на октомври това да бъде финализирано. Аз и не виждам как ще се съберат тези 180 гласа, предвид общо взето вече направените заявки. Нали? Не знам от кого ще ги търсят. От всичко, което видяхме вчера като представени промени, всички ли могат да минат през обикновено народно събрание или все пак ще наложи и свикване на Велико народно събрание? Тоест, има ли колизия между заявките за промени и възможността за промени само в рамките на нормално обикновено Народно събрание? Това, което е направено като заявка, е действащото обикновено народно събрание да направи тези промени. Затова и ви казах, че част от нещата, примерно по отношение на служебното правителство, ако така ги оставят, най-вероятно ще бъдат атакувани пред Конституционния съд, именно с мотива, че това е от компетенцията на Велико народно събрание. Че се променя по определен начин формата на държавно управление и държавно устройство в контекста на решение 3 от 2003 година и обикновено народно събрание може да прави такива неща, което вече е основание за противоконституционност. Така че наистина се надявам това да бъде преосмислено преди да бъде внесен проекта. И пак казвам, евентуалната вражда, като има такава вражда, това не мога да разбера, нали, ако проблеми има с конкретния човек с Радев, дали има процедура по импичмент. Част от тия политици в момента в парламента обясняха как ще ли да инициират такава, пък комисия щеше да има, да проверяват, пък сега изведнъж замотнаха и изведнъж дайте да махнем института на служебното правителство. Сега, не, има, в вчерашно представените промени има едно, няма да го определям, но и възможност за промяна на националния празник да стане 24 май. Доколкото разбирам от колегите, имаме цитати от преди малко от Корнелия Нинова, която е имала брифинг във Варна по темата. Колеги, може ли да видим какво казва госпожа Нинова? Националния празник от 3 март на 24 май се опорочи цялата идея за конституционна промяна. Това е абсолютен фалстарт на този процес. Това е един вид родоотстъпничество през най-висшия закон държавата, през конституцията. Това е допълнителен повод за разделение на българското общество и за насъскване на една група българи срещу друга. Това мнозинство, което предлага тази промяна, няма легитимация за такава дълбока и съществена промяна в основния закон на държавата. Да не говорим, че е пълно с предложения, които са демонстрация на юридическа неграмотност. Защото част от тях изискват Велико народно събрание. Фалстарт на конституционната промяна заради 24 май. Усмихвам се, защото изказването на госпожа Нинова малко ми напомни един мой законопроект, мисля, беше от 2015 година, когато предложих на 1 май да се празнува като официален празник годишнина от Априлското въстание. Това в момента, знаете, не е официален празник, но пък за сметка на това 1 май е много важен празник за БСП, Ден на труда. И тя тогава подскочи до небето и цялата и партия. Как са кън, разбирате ли, ще се засенчи другия празник и не беше прият от Народното събрание. Но тук разбирам, предполагам, че за нея много по-добре би било, ако предложат пак 9 септември да стане национален празник. Не знам какво очаква. Като политически коментар, то е ясно, че как да кажем, една група партии в парламента ще използват ситуацията, за да защитават едната гледна точка, но не е ли глупаво от гледна точка на разединението на българското общество точно в този момент да искаме точно такава промяна? Тоест, това няма ли да засили противоположните сили, които разделят обществото? Вижте, на първо място не е нужно в Конституцията да се записва датата на националния празник. Както и в момента, това е уредено в закон. Така че нямате пряка необходимост подобно нещо да правите. И на второ място аз се замислям много по-така важни за българската държавност дати, като например Деня на Съединението 6 септември, Деня на независимостта 22 септември. Защо някой от тях не е подбран или най-малкото защо не е проведено пак едно достатъчно задълбочено обществено обсъждане, преди да се приеме датата 24 май, която е безспорно една от най-светлите дати, най-празничните дати, но по отношение на държавността, датите 6 септември и 22 септември са много по-силни. 6 септември, няма ли да бъде
тъй като това е безспорен, величав акт на българска държава, безкръвен дипломатически успех. Само, че няма ли да се противопоставя отново на отношенията с Русия и на хора, които защитават очевидно 3 март, имайки пред, че Русия е основният враг на Съединените? Не мога да си представя кои ще са тези български граждани, които да излязат и да се противопоставят на това 6 септември да бъде обсъждан като национален празник с подобни мотиви, защото това ми изглежда повече като някаква форма на русоробство, а не на патриотизъм или на, така, на гордост, българска национална гордост. Наистина датата знаем колко е важна и че без нея практически българската държава не е можела да се развие по начина, по който се развива през годините, я познаваме и днес. Така че тази дата на Съединението за мен е безспорно една от подходящите дати за национален празник. Разбира се, 22 септември, Деня на независимостта, също е важна такава дата, но някак си естествено разбираме, че без датата на Съединението и без акта на Съединението по-късно нямало да има възможност да се обяви независимост по начина, по който се е случило. С няколко изречения, все пак, в крайна сметка, вашите очаквания за тази конституционна реформа ще го бъде ли, няма ли да го бъде? Какво ще Моите очаквания са да наистина да се проведе едно интензивно обществено обсъждане в рамките на тази седмица и може би да не бързат народните представители да внасят до края на юли проекта, а да вземат предвид включително и мненията на водещи конституционалисти, които направиха подобни забележки. Включително вече чух по отношение на служебното правителство подобни коментари, включително и сравнение с това, което аз направих с времето на Жан Виденов, с 21-а година, края на управлението на Борисов 3. Тоест, това са неща, които не трябва да се подценяват и наистина тези промени трябва да се гледат винаги и в историческия аспект, т.е. на ретроспекцията през годините и да се търси аналогия с възможни събития, какво би се случило, но и с мисълта за бъдещето, че наистина тази конституция все пак, така се каже, един жив организъм. Това ли ще бъде основният въпрос, който се създава брожение? Ако приемем, че разделението на вестите на две колеги е сравнително ясно, говорим за него отдавна, ограничаването на властта на главния прокурор изглежда като нещо, което сме дължни да направим. Най-малко имаме сигурно 100 доклада от различни европейски групи, които искат от нас да направим това нещо. Само че идеята за премахване на служебното правителство под тази му форма, като че ли е нова и създава най-много усещане за забружение. Аз още нещо бих добавил. Не са само това промените, от които Конституцията се нуждае. И когато се правят промени в Конституцията, е хубаво всичко да е сложено на масата, а не днес ще променяме това, утре ще променяме друго, на третия ден трето. Все пак това е основен закон и той не може да се променя, както за съжаление е създадена практиката в България. Нали, всяка сесия на Народното събрание да изменя, примерно, Кодекса за социално осигуряване или да кажем ЗДДС или нещо подобно. Така че веднага ви маркирам и в контекста на промените, например, индивидуалната конституционна жалба, по начина, по който е предложено, създава наистина пряк риск работата на Конституционния съд да се блокира. Просто защото никъде не виждам да е разработено как ще се увеличи капацитета за десетки и стотици, да не кажа хиляди, нови жалби, които ще постъпят в Конституционния съд. А вие виждате в момента, при положение, че разглежда на година между 20 и 30 подобни искания, му отнема около 3 месеца да се произнесе. И в този контекст по-скоро бих им препоръчал да мислят на народните представители да разширят, например, правомощта на Висшия адвокатски съвет, на омбудсмана, да може да сезира Конституционния съд не само по отношение права на гражданите, но и на юридическите лица. Тоест да се даде една допълнителна възможност на тези органи, които доказаха през годините, че могат компетентно да отнасят в Конституционния съд наистина проблемни закони, това да продължи по този начин, защото едно е да седне един човек на бял лист да напише отгоре жалба и да го прати в Конституционния съд, но то трябва да бъде разгледано, ако така е, ако бъде прият така в Конституцията. Да. Друго е да се напише на юридически език от екипите, които са създадени там и наистина да бъде правно издържан. Адвокат Петър Славов ни беше на гости за готвените промени в Конституцията.